Здравейте! Днеска направих тази ябълкова торта. Може сигурно да се каже и штрудел, като гледах в YouTube един майсторски клас за направата му. Няма да скрия, че като бях млада, съм правила тази рецепта. А именно да се разбъркат на сухо една част брашно, една част захар и една част грис. Вътре в тази смес се слага бак пулвер и ванилова захар. Но понеже нямаше в магазина, магазинерката ме посъветва да си купа една ванилия. Така и направих. Ябълките ги нарезах и ги направих на пюре с уреда с пасатор, който получих от конкурса на Базар БГ, който беше 2-годишен и с много усилия готвих, качвах, снимах и най-накрая усилията ми се увенчаха с получаване на награда пасатор. С този пасатор пасирах ябълките, които ми ги даде майка. Тя ги намерила по-евтини, но лошото е, че бързо се развалят. И реших, а и сина ми настоя, да ги направя на торта. Ако ви е харесало видеото за тази торта, сложете палец нагоре, коментирайте, споделяйте и се абонирайте за YouTube канала ми. А майсторския клас за направата на тази торта гласеше, заглавието и гласеше торта 3 чаши. Има се предвид, че се слага по една чаша брашно, една чаша грис и една чаша брашно, грис и захар. До нови срещи!